Водоподаването в Шумен, Велики Преслав, селата Дибич, Белокопитово и Панайот Волов започна поетапно да спира в 5 часа сутринта. Няколко екипа на ВК дружеството работеха по отстраняване на аварии по главния довеждащ водопровод от язовир Тича. Миналата седмица, след установяване на теч в две шахти, тръгнахме по трасето, установиха се и други по-малки аварии, които е нормално при едно спиране да бъдат отстранени максимално повече течови предизвикания за аварии. За да се работи по системата, обаче се налага тя да не е под налягане. Затова е спряно водоподаването централно от язовира. От този водоем се черпи вода и за Търговище. От местното ВК дружество също предупредиха, че поетапно ще се спира водата на места. Тук се намираме на една шахта от ток, където течовите вътре в шахтата бяха от три места. Двете са заварки, един фланец демонтираме с нов уплътнител. Дори някои от шахтите не можем да източим водата, за да видим за какво става въпрос. До така степен за кратко време отварят пролуките, откъдето изтича водата и под напор нямаш как да се отстранят. Според плановете на ВК Шумен, водоподаването трябва да бъде възобновено около 22 часа във вторник.